Комисията, която разследва Ивелин Михайлов, приключи дейност и беше прочетен доклад от председатели в Народното събрание. Госпожо Рангелова, заповядайте, имате думата за доклада. Който продължи малко на час и половина, след което камерите бяха изключени. Калоян Методиев изнесе много притеснителна информация какво се е случило по време на това медийно затъмнение. Приятно гледане! Временната парламентарна комисия, която разследва дейността на Ивелин Михайлов и комплекса Исторически парк в село Неофитрилски, представи своя доклад. Докладът беше прочетен от председателя на комисията Цвета Рангелова от Възраждане. Като неговото четене продължи над час и половина, преди камерите в Народното събрание да бъдат изключени, тъй като докладът съдържа конфиденциална информация. В доклада се посочват редица нарушения, включително, че дружеството зад парка функционира като финансова пирамида. Акционерите са получавали заблуждаваща информация и са били принуждавани да теглят кредити и да сменят адресната си регистрация в селото преди местните избори. Някои от тях дори са били заплашвани. В доклада се посочва, че Евелин Михайлов притежава значителен брой имоти и оръжие. Въпреки, че комисията изслуша бившият собственик и управител на основната строителна фирма, самият Михайлов не беше изслушан. В доклада се критикува начинът, по който е представена информация за исторически парк и се отбелязва, че обещанията към инвеститорите са били нереалистични. МВР и Комисията за финансов надзор предоставиха подробни отчети за проверките си, докато НАП и ДАНС предадоха секретна информация. Прокуратурата се ограничи до писмени данни и не се яви на изслушване. По-интересно обаче какво се случва, след като камерите биват изключени. Калоян Методиев повдига завесата. А това, което той е написал във Фейсбук, е меко казано притеснително. Според него, депутати на Възраждане са започнали да тормозят останалите няколко верни депутата на Ивелин Михайлов и партия Величия, а това са няколко жени. Нека прочетем какво е написал Калоян Методиев. Днес беше отвратителен ден в парламента. Цял ден се чудя дали да пиша за него. Отдавна съм загубил илюзиите си за ценностната система, морал и възпитанието на повечето ни сънародници. Но винаги си казвам, и все пак. Денят започна с комисията за разследване на исторически парк. Чете се доклада й. Дадоха почивка. Залата се подготвяше за закрито заседание. Спря живото излъчване. Без камери и телефони в залата. Над 30 човек от Възраждане явно използваха ситуацията, наобиколиха петте жени от Величие. Наредиха се пред тях. Някои насядаха плътно около тях. Започнаха да им викат, да се хилят и да се бутат едни други. Виждам от моя край на залата, че ги тормозат психически, като глутница. Едната не издържа, избяга и дойде разтреперена да седне до мене. В залата бяхме поне 100 човека. Никой не реагира. Назарян и Кирова си говорих на трибуната, все едно нищо не се случва. Започна заседанието. Част от депутатите на Възраждане не се върнаха на местата си, а продължиха да седят плътно около жените. Поисках процедура по начина на водене, от трибуната заявих. Не знам каква е динамиката на отношенията ви. Какво делите? За какво спорите? Не ме интересува. Нито това политическо пространство, но не понасям несправедливостта. Това, което правите, е позор. Не е машкарско, а комплексарско. Как не ви е срам да поступвате така с няколко жени? Едната от тях е в напреднала бременност. Разследвайте се, дебатирайте, карайте се, но не постъпайте така. Това не може да е парламент. Парламентът трябва да е пример за справедливост, за морал, за добри обноски, за целия народ. Създавате модели за подражание. Защо председателстващите допускат това в зала? Докато се изказвам, един от групата на Възраждане крещи като обезумял и размахва юмруци и да изляза навън. Все едно сме в някоя селска дискотека от 90-те. Човешка трагедия. Друг, който седеше до депутатка от Величие, стана и от трибуната след мен, дословно заяви: може и да съм избран с 10 000 гласа, но само защото моят лидер, доктор Костадин Костадинов, ме е посочил. Той ми е казал да седна там и само той може да ми нареди да се преместя. Назарян и Кирова нямаха значение. Това е вашият български парламент. Няма достоинство, което да пазите. Няма кого да толерирате. Няма какво да губите. На последно място сте в Европейския съюз по всички възможни показатели и произвеждате това. Кого да виня? Народните представители или народа? Втори месец съм депутат, такова морално и интелектуално дъно. Не съм очаквал, че ще видя. Единственото, което ме крепи, са старите политически думи. И все пак. Калоян Методиев не спря с разкритията си до тук.
Явно, постът му от предния ден за насилието на депутати от Възраждане над жени от величие е имал своето отражение, тъй като повече хора са се престрашили да говорят за тормоза в Народното събрание, който не само, че не е изключение, а ежедневие. Нека да прочетем постът на Калоян Методиев. Насилието, тормозът, агресията са парламентарно ежедневие. Днес стана ясно, че има нови случаи, за които се е мълчал. Някои се страхуват да говорят, други едва сега се пристрашиха да пишат за издевателство в асансьори, туалетни, коридори, включително над бременна жена. Отговорно твърдя, че подобно поведение се толерира или поне неглижира от ръководство на Народното събрание, както в зала, така и извън нея. Случаите растат, виновни няма. Хора с девиантно поведение, психически отклонения и престъпни наклонности нямат място в управлението. Основните участници в мнозинството случаи са от Възраждане. Публикувам снимка от сблъсъци пред туалетните в левия коридор от миналата седмица, като поредно доказателство за това в какво се е превърнал българския парламент и за какво се мълчи. Днес ми казаха, че съм нов и затова ми правило впечатление. Било нормално да съм свиквал. Нямам никакво намерение да свиквам. Не съм в политиката, за да свиквам и да се примирявам. Трябва да я променяме. Не искам никой да свиква с насилието, тормоза и агресията. Не трябва да се примиряваме като хора и като нация. Призивът ми е за съпротива срещу тези явления, както в политиката, така и в цялото общество. Добро възпитание, добри обноски и вежливост са пътя към решаването на проблемите. Хулиганизирането на един парламент е равнозначно на хулиганизирането на цялата държава, надолу по веригата. Това е модел. Ще го получавате на улицата, на паркингите, пред супермаркетите, на ресторант, в парк, на работа, в училище, у дома. Рибата се вмирисва от към главата. От Възраждане все още не са коментирали или излезли с официална позиция относно обвиненията на Калоян Методиев, но пък са коментирали случаят, който придоби известността, именно сблъскът между Явор Божанков от ППДБ и Коста Стоянов от Възраждане, който доби голяма медийна популярност, защото беше заснет. Нека прочетем какво са написали от Възраждане. Относно тиражираните в публичното и медийното пространство лъжи, вчера Явор Божанков, депутат от ППДБ, без никаква парламентарна дейност, в 49-то и 50-то Народно събрание влиза в мъжката туалетна на парламента след депутата от Възраждане Коста Стоянов. Лицето Божанков започва да отправя неприлични реплики към Стоянов в туалетната. Провокацията е на лице, а ответната реакция на Стоянов е заснета целенасочено, за да се пусне в социалните мрежи. Реакцията на Коста Стоянов е изведнъж се превръща в новина за всички медии, а лицето Божанков, очевидно изпитващо нуждата да заговаря мъже в мъжките туалетни, беше превърнато в жертва. Като са поснали и снимка, на която пише фактите. Като лицето на Божанков е очертано в червено, на което може да видите, че видимо се усмихва на камерата. Дали информацията, изнесена от Калоян Методиев, е вярна или не, няма как да знаем, тъй като камерите, както и микрофоните, бяха изключени. Но е факт, че Методиев не е обвързан с никоя парламентарна група, след като беше изключен от БСП. Т.е. той по никакъв начин не е свързан с Величие или пък с Ивелин Михайлов. Така че информацията, която той изнася, е може би достоверна. Какво ще последва от тук нататък? Дали от Възраждане ще коментират? Надявам се, че да, тъй като тази информация е изключително притеснителна и много удря по тяхното реноме, а идват избори. Благодаря ви, че останахте до края. Ако клипчето ви е харесал и искате да подкрепите канала, може да го направите просто като харесате, споделите и коментирате видеото. Благодаря на всички, направили това. Довиждане!